Жестокост и убийство, които носят сексуална наслада и върховно удоволствие. Това изглежда толкова немислимо, че доказателствата за реалното съществуване на подобна патология взриви хората и ги извади на протест. Защото граница между зверства над животни и над хора няма. Не си затваряйте очите, защото днес са животинките, утре може да бъдат вашите деца. Не мога да го повярвам дори, че е способен човек на такова нещо. Обвиняемите за това зверско, за тези зверски престъпления и убийства на животни по особено жесток начин, Габриела Сашова на 26 години и Красимир Георгиев на 35 години, остават за постоянно в ареста. Август месец миналата година получихме сигнал от чужбина и разбрахме, в сигнала се казва, че хората, които причиняват тези неща, са от България. Ние тогава за първи път видяхме материалите, които са по този случай и бяхме шокирани, защото въпреки че сме организация, която всеки ден вижда почти насилие над животни, това бяха неща, които никога не сме виждали. В един продължителен период от време са проявявали изключителна жестокост прямо гръбначни животни и са причинили смъртта на тези животни. Тресана съм. Потресана. Дори не знам, не мога да кажа, че са хора това. Извратените изстъпления стигат чудовищни измерения, когато решават, че могат да подхранват извратените желания и на други и така да спечелят пари. Патологията им си има и термин – краш фетиш. Това е сексуален фетиш, при който хората изпитват възбуда и удоволствие от размазване на неща. Най-често става дума за размазване на предмети с крака, може да е храна, играчки, умрели животни и насекоми. Габриела и Красимир обаче са прескочили този етап и са преминали директно към мачкането на живи същества. Котки, мишки, зайци, морски свинчета. Жената е създадена, за да натиска мъжа отгоре с топче. Модата с строгите господарки не е от сега. Известен факт е, че заможни мъже плащат на жени, за да ги тъпчат и унижават. Самите Габриела и Красимир също са харесвали тази игра. Според психиатър и сексолог Румен Бостанджиев, безобразията могат да имат всякакви названия, но това не ги прави приемливи. Представлява краш фетишът? Поредната измишльотнина, с която се опитваме да оправдаем безобразията, които трябва да бъдат наказвани. Не бих желал да коментирам, защото безчовечието, жестокостта, безобразията могат да имат всякакви форми. Каквито и названия да им сложим, това не означава, че по някакъв начин ги приемаме като част от живота ми. За видеята садистката Габриела е използвала псевдоним богиня Тифани. Става дума за десетки, дори стотици видеа с убийства, най-вече на котки. Съучастникът и Красимир, който вече е сочен и за подбудител на зверствата, е бил напълно обсебен от нея и е боготворял. Това става ясно от гласови съобщения, станали публично достояние. На записът мъжът обяснява как би направил за нея всичко, каквото му каже. Появи се и чат на Красимир с друга жена. В него той я кара да си обуе предизвикателни бутуши с висок ток и да тъпче охлюви. Всякакви уродства. Хората, за съжаление, сме способни да правим безобразие, каквито животните не правят. За мен жестокостта към животното, към живото същество е абсолютно равносилна към жестокост към човека. Той издава нещо много важно. Съвременната неврофизиология откри, че не само хората, но и вижте бозайници имаме така наречените огледални неврони, които ни позволяват да бъдем емпатични. Т.е. когато аз виждам страданието на друго живо същество, това е и мое страдание и това ме въздържа от това да прави неща, които причиняват болка. Когато някой човек е способен да извърши такива безобразия, престъпления, уродствени, аз не знам как да ги нареча, този човек е изключително опасен. Този човек е в състояние да извърши подобни безобразия спрямо други хора. Ще кажа, че в рамките на вече на провеждащото разследване, като нека да запазим и малко следствена тайна, да се позовем на нея, е установен този ценоразпис, който така иначе е обявен в каналите, в който започват и според клиента и желанието на това какво животно да бъде използвано, цената варира от 50 до 700 евро. Да си дадем сметка как се е стигнало до тук да има такива изводи сред нас. Обикновено зад насилието винаги стои друго насилие. Обикновено извършителя на насилствени действия, на жестокости е човек, който самия той е бил жертва на подобни изпълнения, когато е бил беззащитен, когато е бил малко дете. И доколкото разбрах от събраната информация,
съизвършител на това действие е от някакви социални заведения, където най-вероятно е преживял някакви подобни травми, но това по никакъв начин не бива да се възприема като условие, което може да го уневини. Напротив, това би трябвало да направи особено чувствителни какво правим с децата, какво правим с хора, които в някакъв момент се чувстват безпомощни, защото те, генерирайки подобен вид агресия, злоба, в един момент се проявяват по този ужасен начин. Енергията на протеста се канализира в подписка за максимална ефективна присъда за Габриела Сашова и Красимир Георгиев, както и за законодателни промени за по-тежки наказания за престъпления, извършени срещу животни. Ефективни присъди за убийство на животно досега у нас получават само хора, които са осъждани и преди за други престъпления. И те се броят на пръстите на ръцете. Нито бабата и дядото, които зверски убиха котка в столичния квартал Враждебна пред очите на деца през 2020, нито извергът Захари Шулев, който с изключителна жестокост и в продължение на часове е бил, рязал и измъчвал кучето Мечо, влязоха в затвора. С глоба се размина и Рачо Байрактаров, който уби с ритници куче на метростанция Хан Кубрат. Ангел Ангелов, който влачи бездомно куче до смърт с скутера си край Силистра. Както и Явор Йонтов, който с въздушна пушка застреля куче в Дупница. И още десетки случаи се разминават с глоба за убийство по особено мъчителен начин. То е наказуемо, било е наказуемо с лишаване от свобода до 3 години, което е давало възможност за освобождаване от наказателна отговорност в огромната част от случаите, тъй като съдията при определени предпоставки е длъжен да не наложи наказание, а да освободи от наказателна отговорност. Това, че имаме медицински термин, диагноза, не означава, че тези хора са невменяеми и това ги освобождава отговорност. Те трябва да понесат максимално тежка, според мен, тежко наказание, защото за мен насилието над животно и насилието на дете, над безпомощно същество са равностойни и очевидно, че наказанията, които са предвидени в момента от закона, са изключително ниски, като че ли допускат някакво толериране на подобни безобразия. От прокуратурата съобщиха за БНТ, че от 2019 до 2024 за жестокост и причиняване на смърт на гръбначни животни са съдени общо 238 лица. С условна присъда 21, а с ефективна 9. Добрата новина е, че след влизането в сила на по-строгото наказание през 2023 вече няма нито един оправдан за такова престъпление. Преди около 2 години инициирахме законопроект, свързан с трайно увреждане и причиняване на смърт на гръбначно, по който се работи към момента. Лошото е, че в наказателния кодекс не присъства законопроект, който да касае блудство по начина, по който е извършено престъплението в момента. Единствено, когато има причиняване на смърт или трайно увреждане, се наказва по член 325б, като ние успяхме да сложим долна граница, да дигнем 1 година горната, за да могат да се постигат ефективни присъди. По-строгите наказания за жестокост на животните пък вече са факти, са качени на сайта на Правосъдното министерство. Предстои общественото им обсъждане. Така граждани, институции и неправителствени организации казаха едно огромно не на кръвожадната жена котка Габриела Сашова от пернишкото село Дивотино и нейният съучастник в перверзиите Красимир Георгиев. Искаме